Канарчетата бяха прибрани в клетката на стадион Георги Аспарухов още от първия съдийски сигнал и не мръднаха оттам до края на двубоя. Добрата новина за феновете на Левски бе, че в самото начало на двубоя Валери Домовчийски разсея съмненията, че дългото отсъствие от терените поради контузия е влошило голмайсторския му нюх. Младата звезда на отбора откри резултата след перфектно отиграване. Точно в този миг всички дълбоко съжалихме, че Домо не беше в състояние да помогне на отбора в битката с Барса и Челси. Синият рецитал продължи и след откриването на резултата, но липсата на отпор и реална борба притъпи концентрацията на нападателите. Левскарите аристократично пропускаха положение след положение, като се смилиха над съперника и неговия страж. Все пак, през второто полувреме минималната преднина трябваше да бъде увеличена и тогава на сцената се появи Мирослав Иванов. Халфът получи шанса да започне мача като титуляр и го използва по най-добрия начин. Левски спечели поредната си рутинна победа, прибави още 3 точки в актива си, а вратаря Петков за 10-ти пореден път беше заплашен да настине поради бездействие. С отбелязаните 3 гола актива на шампионите вече достигна 29, докато в графата получени все още стои непокътната 0. Левски позволи на Черно море да върне интригата в първенството след 11-тия кръг, като мача между двата отбора завърши 1-1. Сините традиционно наложиха тотален контрол върху събитията на терена и поведоха с гол на Валери Домовчийски още в 15-та минута. След победа с 3-0 над Берое, Левски взе поредните 3 точки във вътрешното първенство и запази първата позиция в класирането. Сибирският студ прогони голяма част от зрителите, които и без това се разглезиха от мачовете в Шампионската лига и не благоволяват да присъстват на битките от родното първенство. Независимо от това, най-верните фенове уважиха мача на стадион Георги Аспарухов, като опънаха плакат, с който изказваха своята благодарност на футболистите в сини екипи. Те от своя страна им се отблагодариха с класическа победа и поредния матч без допуснат гол. Началото на серията бе дадено от Димитър Телкийски. Той превърна в гол отсъдената от арбитъра Стоянов дуспа и даде тон на своите съотборници. Станимир Стоилов отново трябваше да залага на експериментален състав заради многото травми в отбора. На вратата застана Божидар Митрев, за когото това бе дебют в групата на майсторите. Място сред титулярите получиха още Сърмов и Мирослав Иванов. Именно Иванов успя да удвои преднината на сините след чудесна комбинация, която само доказа, че е тренирана дълго и упорито. Третия гол бе реализиран от Христо Йовов, който си направи най-добрия подарък за рождения ден. Бижутера навърши 29 години, записа гол в матча и скоро след това напусна терена под аплодисментите на рехавата публика на стадиона. Жребий в турнира за Купата на България отреди още на 16-ти на финалите тима на Станимир Стоилов да се изправи срещу запазената марка в българския футбол Нафтекс. Марка, от която на практика не е останало нищо. Екипите на бургазлии са в странния розов цвят, съставът им е тотално подменен от времената, когато бяха хит, а на всичко отгоре и терена на стадиона в квартал Азур е загубил повечето от качествата си, които някога му спечелиха славата на най-добрия у нас. Матчът с Нафтекс отвори и третия фронт във войната на Левски този сезон. След почти преполовения сезон в А-група и тежките битки в Шампионската лига, първенците на страната започнаха похода си към трофей, който със сигурност би стоял добре във витрината им. Домакините успяха да поведат малко щастливо след прекрасно изпълнение на пряк свободен удар от младия Любомир Божинов. Когато обаче още в първите минути на второто полувреме Любомир Любенов използва грешка в синята защита и направи 2-0 с техничен прехвърлящ удар, мнозина се сетиха за миналогодишното потъване на надеждите за златен дубъл, шампионска титла и купа. Треньорският щаб реагира мигновенно и на терена се появи Валери Домовчийски. Въпреки липсата на игрова практика заради дългото възстановяване от контузия, присъствието на младия нападател на терена веднага се усети. Валери плетеше комбинация след комбинация с Георги Иванов и поредната от тях завърши с красив гол във вратата на Свилен Симеонов. Малко по-късно вратаря на Нафтекс предизвика съдбата, след като фатално закъсня да избие една топка, после се хвърли в краката на Домовчийски. Дуспата бе безспорна, а гол я превърна в гол, който отново фиксира осмина финала на хоризонта. Победното попадение, дело на Димитър Телкийски, сякаш бе логичен завършек на неизбежния обрат. За Левски гостуването в Пловдив бе първия от поредицата важни мачове до края на есенния полусезон, в които преднината на върха в класирането трябва да бъде съхранена, а защо не и увеличена. След началния период на неувереност в сините редици, когато и ентусиазма на бяло-черните им съперници бе голям, Левски овладя контрола върху играта и започна да притиска домакините. Те обаче също не се предаваха и отвръщаха с бързи контратаки, които държаха на щрек отбраната пред завърналия се на вратата Георги Петков.
Последва комбинация между Христо Йолов и Седрик Бардон, а ударът на французина бе неспасяем за вратаря Стоян Колев. Надиграването между двата отбора продължи и през второто полувреме, когато пловдивчани имаха шанса да изравнят, но Явор Въндев прибърза с удара и не успя да оцели вратата. В този момент се разигра Христо Йолов. Бижутера, който и преди почивката участваше във всичко по-опасно в нападението на Левски, реши да успокои съотборниците си с втори гол. Отбеляза го от фал в неподражаемия си стил. Съдбата реши да върне в играта Локомотив след попадението на Даксон да Силва, също от пряк свободен удар. Но Йолов бе помислил и за това. Христо хитро изкочи зад защитниците на пловдивчани, след това за Йолов бе детска играчка да отбележи третия гол. Сега на хоризонта са дербитата с Локомотив София на Герена и с Литекс в Ловеч. Последният път, когато Локомотив София обяви претенции за шампионската титла на Левски, столичното дерби завърши 8-0 за сините. Разбира се, става дума за паметния сезон на третото поредно злато в средата на 90-те години, когато в разстояние на месец бяха прегазени ЦСК с 7-1 и Ботев с 6-0. Миналата събота отново бе ред на червено-черните да докажат, че третото им място във временното класиране не е случайно и шушукането в надежда за победа над Левски ще има поне някакво покритие на терена. Уви, на стадион Георги Аспарухов нямаше и помен от дерби, а резултата 3-0 бе най-малкото, с което иначе симпатичните железничари се отърваха в слънчевия следобед. Още в първите минути стана ясно, че желанието на Стефан Грозданов не е подплатено с възможностите на неговите футболисти, които предприеха добре познатата окопна тактика. Ужасно самотен напред стоеше Цветан Генков, а единственото смислено положение за гостите създаде Малино Рачев, което е достатъчно показателно за съотношението на силите. В същото време Урош Голубович се чудеше към коя града да плонжира, тъй като ударите валяха към него като есенен дъжд. Веднъж Георги Марков изчисти от гол линията, гредата също помогна нулевото равенство да се запази. В пълната си безпомощност играчите на Локомотив прибегнаха до грубости и провокации, оръжията на по-слабия. В 30-та минута дойде най-скандалният момент в матча. Караджинов удари без топка Станислав Ангелов, а Лусио Вагнер реши да мъсти за съотборника си и бутна бившия Зидаро Мазач на тревата. Единствено в тези секунди тимът на Станимир Стоилов изгуби европейския си облик, за което можеше да бъде наказан не само с червения картон на Вагнер. Грозните сцени са нещо, което със сигурност не приляга на отбор от класата на Левски и червено-черните бълтии и мръсни номера не могат да послужат като оправдание. Слава богу, през второто полувреме към вратата на Голубович полетяха неспасяеми топки. Първо убиецът с ангелско лице Валери Домовчийски простреля сръбския страж, след което Христо Йолов заби поредното си феноменално попадение от фал и събуди по трибуните спомена за изпълненията на легендарния си предшественик Павел Панов. Гладиаторът Гонзо съвсем довърши съперника, чиято последна победа в дербито датира от далечната 1996 година. С подобна игра Локо има всички шансове да чака следващата си победа още едно десетилетие. За Левски стана традиция да завършва есенния полусезон с тежко гостуване в Ловеч. И традиция да губи точки от Литекс на Любко Петрович. Ако търсим някаква положителна тенденция и добра поличба за сините, то тя трябва да дойде от факта, че този път дербито завърши 0-0, докато през миналата година загубихме с 0-1 и цяла зима шампионската титла изглеждаше мираж. Всички знаем какво стана на пролет. Тази година Левски не загуби в Ловеч, съвсем логично и заслужено ще прекара коледните и новогодишните празници на върха в класирането. Решителните битки ще са през 2007 година, но с демонстрираната класа и зрялост Левски е абсолютният фаворит за златните медали. На терена в Ловеч се видя, че дори в състояние гроги, тима на Станимир Стоилов е натрупал достатъчно рутина, за да не допусне срив. Особено през второто полувреме, умората от тежкия сезон в Шампионската лига натежа и точно тогава дойде мнимото превъзходство на Литекс. Вярно е, че при повече характер, сините можеха да си тръгнат от града на люлиците и с трите точки. Комбинациите между Седрик Бардон, Димитър Талкийски, Христо Йолов и Георги Иванов често матираха оранжевата защита. На няколко пъти обаче точният мерник изневери на Мечо и Бижутера, а веднъж Гонзо направи всичко както трябва, но ударът му излезе на сантиметри в аут. На практика през първото полувреме, докато бяха свежи и с не повече от 60% от истинските си възможности, левскарите държаха мача под контрол. След почивката обаче дойдоха ученическите грешки. Дали плод на умората или на слабата концентрация и само на умението на Ловчан ни спаси вратата на Георги Петков. Традицията е това, което беше. За разлика от совите, както се твърдеше в един популярен американски сериал. Но не за тях ни е думата сега.
Левски играе трудно в Бургас и това бе доказано отново в двубоя срещу Черноморец в турнира за Купата на България. Влезлият като резерва Валери Домовчийски отново се превърна в герой за състава. Именно неговото попадение във вратата на бургаските акули донесе на Левски класирането в следващия етап от състезанието. При това в момент, когато черната сянка на дуспите вече витаеше над стадиона. Така шампионите привършиха срещите на родна земя. За Левски приключва една изключителна година. Година, в която сините играха четвъртфинал за Купата на УЕФА, стопиха 7 точки аванс на тима от Панчарево, станаха шампиони и след това се превърнаха в първия български отбор, класирал се за участие в груповата фаза на Европейската шампионска лига. Станаха есени първенци в класирането на шампионата и си осигуриха участие на четвъртфинал в турнира за Купата. Първо сме на челно място в класирането, водиме в първенството, спечелихме срещу директния противник, което винаги е така от изключително важно значение за нас и за привържениците на клуба. И така имаме отлични изходни позиции през втория сезон да затвърдиме така хегемонията, която Левски налага в последните години в нашето първенство. Политиката ни е не да купуваме скъпи футболисти и чужденци, въпреки че и това не може да го избегнем. Все пак футбола в България не може да се изолира от европейския стандарт и от целите, които ние си поставяме като участие в най-големите турнири на Европа. Така имахме мал шанса да играем срещу три от колосите в европейския футбол тази есен, за което аз абсолютно не съжалявам. Напротив, още един път казвам, смятам, че нашите футболисти натрупаха безценен опит, отбора натрупа безценен опит като цяло, който при всички положения ще изиграе изключително така положителна роля в следващите месеци и години. Но ние считаме, че в България в историята си има толкова таланти, които са се създали и нашата идея е посока, че 90% от кадрите за първи отбор да се подготвят в нашата школа, те да се обучават още от малки в едно възпитание на любов към клуба, към името, да познават историята и оттам да могат наистина на терена да дават чрез играта си тази любов, да я доказват. Не мога да не съм щастлив, че не веднъж съм го заявявал през тази година, че аз съм изпълнителен директор на този отбор. Аз съм горд с отбора, с футболистите, с треньорското ръководство. Не мога да не изкажа една огромна благодарност на собственика на клуба, който вярваше през цялото време в това, което аз му казвах, в това, което му казваше Мари. Защото ясно е, че миналата година, след като изпуснахме титлата, нормално и той човека да е бил на кръстопът и да се чуди какво става, но се умя да запази нужното спокойствие и повярва, че това наистина е пътя, по който трябва да върви Левски. И сега вече всичките береме плодовете на това търпение. Има ли по-добър начин да започнеш сезона от един рекорд? С тази мисъл сигурно са си тръгнали повечето от 10 000 привърженици на Левски след разгромното от 10-0 на Черноморец на националния стадион Васил Левски. Дългото очакване през зимната пауза бе ентусиазирало до краен предел сините запалянковци, които в слънчевия съботен следобед създадоха невероятна атмосфера по трибуните и скандиранията им огласиха миришещата на пролет Борисова градина. Радващо е, че за разлика от друг път, Левски не прояви характерното си благородство и поднесе на привържениците си истински спектакъл. Знак за головата канонада даде Мирослав Иванов, започнал в състава на мястото на наказания Ричард. Деко отбеляза попадение шедьовър още в 5-та минута, а до края на полувремето примера му последваха Георги Сърмов с първия си официален гол за Левски, Валери Домовчийски и Димитър Телкийски. Картината през второто полувреме не се промени, само че интелигентната публика на Левски разбра, че всъщност присъства на нещо като тренировка, а не на официален матч
и започна откровено да се подиграва с Ивайло Дражев. Случайно или не, имащия претенции да е президент на футболен клуб Бизнесмен си тръгна при символичния резултат 0-7, след като Вагнер, Домовчийски и Николай Димитров също се разписаха във вратата на тима му. Вероятно на мнозина левскари им се е искало любимците им да спрат при 7-0, само че в игра се появи Миланко Приваров, а машината за голове Домовчийски просто отказваше да спре да работи. За статистиката. Победата срещу Черноморец е най-резултатна в историята на Левски и това сигурно радва всички вас. Сега е моментът обаче да си зададем въпроса: има ли полза при целилия се във второ поредно участие в групите на Шампионската лига Левски от мачове като тези с бургазлии? И няма ли да е по-добре стойностните срещи от вътрешното първенство да държат постоянно на щрек рефлекса на футболистите на Станимир Стоилов? Защото не можем да очакваме достойно представяне срещу Челси и Барселона, когато за 6 месеца в България играем в 3 истински мача, а през останалото време се чудим къде на таблото да изпишем голмайсторите във вратата на съперника. След поредния безпомощен хикс на преследвача ЦСКА срещу Локомотив Пловдив в събота, гостуването на Левски във Варна придоби още по-голяма важност за шампионските амбиции. Пътят към 25-та титла щеше да се превърне в магистрала при успех над скромния като качество и възможности отбор на Спартак. Треньорът Станимир Стоилов, както и неговите избраници, бяха пределно наясно, че футболните достоинства накланят сериозно везните в тяхна полза, както почти винаги е било в сблъсъците между Левски и Спартак. Съвсем естествено, Левски се ориентира по-бързо в лабиринта от бабуни на стадион Спартак и започна да стяга обръча около вратата на соколите. В ключова фигура за шампионите, именно заради умението си да центрира добре, се превърна Димитър Талкийски. В 19-та минута Мечо свари неподготвени защитниците и вратарят Светомир Цанков, което бе достатъчно за опитния Даниел Боримиров, за да промуши топката в опразнената мрежа. Секторът с сини шалчета, където в слънчевия неделен следобед се бяха събрали повече от 1000 фенове, изригна с мощното сини шампиони. Второто полувреме се разви по идентичен сценарий. Домакините демонстрираха желание, което силно се разминаваше с реалните възможности, а явно стреснати от острите думи на Мъри в съблекалнята на почивката, сините упорито търсеха да затворят матча с втори гол. Той падна по същия начин като първия. Талкийски центрира от фал и Миланко Приваров отбеляза третото си попадение от началото на пролетния полусезон, с което затвърди впечатлението, че има желание да излезе от черната дупка, в която бе изпаднал. След извършените смени, синхронът във фаза защита в сините редици се разстрои и това бе използвано от варненци. 3 минути преди края, Георги Филипов завърши бърза и красива комбинация с гол във вратата на Левски. Едва третият от началото на сезона и първият отбелязан от българин. Накрая от тези 90 минути единственото позитивно нещо за Левски ще остане резултатът, който прибави поредните 3 точки в шампионската ни кошница. Левски наказа гостуващия тим от Сандански с 4-0, като резултата можеше да бъде поне двойно по-убедителен. След вихреното начало и гола на Валери Домовчийски още в 10-та минута, момчетата на Мъри пак бяха завладени от лека апатия и сякаш предпочитаха да се любуват на топлите лъчи на пролетното слънце, отколкото да тормозят противника. Първите 15 минути на второто полувреме бяха най-силните за шампионите. Те включиха на скорост, което направи разликата в класите между тях и съперника още по-фрапираща. Заредиха се атака след атака, коя от коя по-хубави и ефектни. Втория гол бе въпрос на време. Единствената дилема бе кой ще е голмайсторът. Тогава на преден план излезе Христо Йовов. Бижутера доказа изключителната си класа с 2 гола в рамките на 7 минути. Първото попадение дойде след майсторско изпълнение на пряк свободен удар. Преди да измина от час игра, резултатът отново набъбна. Томашич изпрати дълъг пас напред, Йовов надбяга съперниците си и източен изстрел по диагонала направи 3-0. Напълно естествено, зрителите по трибуните посрещнаха второто попадение на Бижутера с неистови овации. Младия Сърмов се включи изключително убедително. Именно при едно такова негово включване дойде и четвъртия гол за шампионите. Това бе поредният красив гол в двубоя, но той заслужи най-много аплодисменти, защото в основата му стояха двама от младите играчи на Стоилов, което отново показа правилната стратегия на ръководството за тяхното налагане. Ако някой е живял с илюзията, че Левски ще завърши сезона без загуба, той се е простил с нея на стадион и срещу съперник, от когото най-малко сме очаквали. Сензацията обаче стана факт и Левски записа първото си поражение в А-група на стадион Искър, което съкрати преднината на върха в класирането на едва 3 точки.
От началото на пролетния дял Мъри няколко пъти предупреждаваше играчите си, че действат прекалено отпуснато на терена и тази прекомерна увереност може да им изиграе лоша шега. Ранното попадение от дуспа на Димитър Телкийски си остана единственото преди почивката. За пореден път, с дразнещ аристократизъм, Левски изпускаше положение след положение, кое от кое по-чисто и 100%. Второто полувреме започна, но само за единия отбор и за съжаление това бе този на домакините. Дали от високомерие или заради липса на концентрация, но и при изравнителното попадение на Кирил Александров и при това на Стефан Костадинов 3 минути по-късно, футболистите в синьо гледаха като хипнотизирани движението на топката, а допуснаха и нехарактерни за тях тактически грешки. В деня на шегата, като на шега, Левски победи с 8-0 Марек, тимът на Станимир Стоилов поведе с 3-0, без да е отбелязал гол от игра. Разписаха се Димитър Телкийски и Седрик Бардон от бялата точка и Живко Миланов след центриране от фаул на Мечо. Докато преди почивката, сините изпускаха в любимия си лежерен стил близо дозина изгодни положения и малко трудно намираха път към вратата на съперника, то картината се промени коренно в последния половин час. Мил Ангелов най-сетне сложи край на головата си суша с цели 2 гола. Заслужава да се отбележи завръщането на терена в официален матч на Екондайо Джейоба. Бок наистина е добър към нигерийския нападател, който близо 2 години се възстановяваше от кошмарна контузия на Ахилеса, но още в първите си минути успя да се разпише. Поредното си запомнящо се включване в състава направи Николай Димитров. 20-годишният младежки национал дава сериозна заявка, че може да се превърне в пълноценна алтернатива на Христо Йовов. Хичо асистира за втория гол на Емил Ангелов, изпълни дуспа в класическия стил Паненка, а в последните минути увенча престоя си на терена с красиво попадение от воле след центриране на Даниел Боримиров. За трите си домакински мача от началото на пролетния сезон Левски вкара 22 гола, което прави по повече от 7 гола средно на матч. Но феновете не забравиха да напомнят на момчетата на Мъри, кое е голямото предизвикателство на хоризонта.